Здравейте, приятели! Аз съм YouTube Man и днес ще играем Brawl Stars. Тази игрица излезна преди около вече почти година, да. Обаче излезна за специални държави, които са Канада, да, Сингапур, а както и да е, но са. Обаче не и в България. Не и на българския Google Play. Така. Сега ще направим няколко битки на новия Daily Challenge, Хейста, Шоудона и Джем Грава. По-скоро е по една от тези. И ако искате поредица как се вдигам до 3000 купи, пишете долу в коментарите. И после, като направим тези 3 битки, ще ви покажа как да се свалите напълно безплатно от Google Play. Така, сега. Първо, с кога да започнем? Айде с геймграба. Така, избираме този броя. Така, не съм много добър. Преди 3 дни я почнах. Затова няма и да се представя добре, но все пак за пълен нуб съм окей, с левел карти и всичко. Е, по-скоро левел картите са гадни, а аз съм окей. Малко е шит. Добре, как може толкова зле да съм? Добре, защо му не пукам? Това е пак ти тъпто. Добре, убихме го. Много се нерва като стане така. А то пък на шиафка. Просто идеално. Добре, що по-бързо не се пуска пауъра. Аз знам тук с кой трябва съм. Така, кой с най-ново? Трябва да бием техния. Да, и печели ме. Ай, като цяло не съм най-много добър. Изобщо и тот при това. Вече някои от нашия клас си я играят. И... Колка? Като го взех, сега, ако мога и... Не, няма да мога. Само си изгубих джемовете, няма още да спечелиме. Обаче, аз търся за още и още. Добре, как му така се измъква? Да, губиме, то се знае. Какъв обратно я правиха само? Първи матч. Загуба. Нищо сега на солото, аз имам много яки идеи. Да губих купички, да. Така сега на хейста. Ето с този. Не знам, според вас ще стане ли новата Clash Royale? Както беше 2017-та, защото аз не мисля много ушите. Така, както и да е. Взех малко демидж. Да. Какво трябва да спадва? Ай, много не е чудно, какво спада? Обаче, те не бъдат за демиджа. Как му съм такъв ретард? Това ми е ясно.
Добре, тук не заклещи кашит. Така време е моят. Добре. И как може на земе? Измъкна се. Сега е последната битка, която ще е на соло. Пак с този. Не знам имената на бролерите, пак казвам. Не казвам. А както и днес не ги знам. От това, че има време докато свикна. Тези мечките най-много ги обичам. Най-са ми лесни. Така, вземем сега тези боксове. Така цяло играта е хубава, обаче има супер сел, кога ще го добавят. Единственото, което не ми харесва, много бавно се дигат купичките тук. Не е като на Clash Royale, например, но за да се дигнете 2000 купички, ви трябва поне цяло 2 седмици да играете, обаче без да спирате. А тук по 8 купички малко ми се гледа невъзможно. Така както и да. Оу. А, така. Така, цяло моята тактика е отивам отблизо и просто ги ударям. Ето. Сега сме на шътдаун. Обаче този е мой шъто. Имам 11 енерджита ли трябва да се пада. Да. Знаете ли какво ще направя още една, защото малко се вдъхнових след тази битка. Така, play again. И ще ви покажа как да си свалите Brawl Stars безплатно. Може би вече много ютубъри са го направили, обаче и аз искам. Кой гледа на The Clashers? И още други, които са направили. Там. Ето с динамитите, обаче е много дразнеш. Хо-хо. Те боксове тук са мои. Как я прицаках? Тази картиничка цяло много на мен не ми харесва. О, не, трябва да се измъквам. Така, оле. Той сме. Сега, ето този тук, може и да го вземе. Ако станем обаче на сол. С ракетките е много досаден. Оле, сега сме на шелдона. Бах ти и досадните. Но сега ще се наложи той да влезне. И това е моята част. Близко той няма какво направи. Добре, това беше моята игра. Сега да ви показваме, по-скоро аз да ви покажа, как си свалите Brawl Stars безплатно. Та, първото нещо, което трябва да направите, за да си инсталирате Brawl Stars, е
отивате в Google Play и търсите Tunnel Bear. Така, инсталирате го, след което го отваряте и го настройвате на една от съответните държави, на които се играе. Една от тях Канада. Така, yes. След което аз го дисканирам, защото няма смисъл за това. То е един път, като го направите, вече е готово. След това отивате в настройки. Отивате в приложения. Търсите Google Play. Приложенията. Как Google Play. Ето, Google Play магазин. След което принудително спиране. Така спирате го. И влизате в акаунти в Google. Така. След което профил в Google. Така, правите си нов профил. Ето, това е моят нов профил, който е. Използваме на друг профил, регистрирате се и изправите нов профил. След което цъкате на едно линкче, което ще бъде долу в описанието. И то ви отвежда точно при Brawl Stars. Така. Ето и линкът, към който е Brawl Stars. Та, ето и линкът на Brawl Stars. Ето, отваряне. Та, ето, вече сме в Brawl Stars. И това ще е за това видео. Абонирайте се, харесайте видеото. И ако искате още такива поредици, пишете долу в коментарите и до скоро!